Здравейте, приятели, аз съм Айханин Фая. Искам да споделя нещо много важно с вас. Трябва да сме благодарни, че живеем в страна, в която няма война. Живеем в сравнително спокойна страна, в сравнение с тази страна, за която ще говоря в този видеоклип. Това, което ще чуете в този видеоклип, много ще ви шокира, може отчасти да ви ядоса, да ви побърка, но едно е сигурно. Накрая на видеоклипа ще имате стотици въпроси, но няма да има отговори. Защото нито един човек не е успял да намери отговори на тези аномални явления, които се случват на този остров. Видеоклипът ще е много интересен и съм сигурен, че много ще настръхвате по време на видеоклипа. Защото кадрите и това, което ще видите и това, което ще чуете, наистина ще ви шокира. Преди да започне видеоклипа, ще ви помоля за един лайк, един коментар и едно споделение. И най-важното, абониране с камбанка. По този начин вие получавате известия, когато аз качвам нови видеоклипове в YouTube. Сега ви желая приятно гледане, приятели! Какво може да бъде по-ужасно от безследно изчезване на човек? А какво ако изчезне цяло племе или голяма група тръгнала на експедиция? Пригответе се да чуете историята на Enlightened или както го наричат Безвъзвратния остров. Преди да се посети подобно място е хубаво да си помисли два пъти, защото не се знае как вашата екскурзия би приключила. Струва ли се да се пътува в такова удивително и тайнствено място? Много експедиции са били изпратени на мистичният остров за последните години и всички групи са изчезнали, не оставяйки даже и най-малка следа зад себе си. Остров Enlightened се намира на езеро Рудолф, който е отделен от цивилизацията. За да се стигне до там, трябва наистина да сте истински смелчага. Освен това, на острова се случват аномални явления, които могат да ви изкарат извън нерви. Там живеят над 12 000 крокодила, също така там живеят и аборигени, които още от древността съхраняват своите култури и традиции. Даже не мога да си представя какво мислят тези хора. Ако все пак ви влекат пътуванията до подобни места, то вие можете да се качите на самолет от всяка една точка на нашата планета и да потеглите към Кения, който се намира най-близко до езерото. Първото изчезване на хора в острова започва през 1630 година. Тогава на острова са се заселили семейство туземци и заради благоприятните условия селото е започнало да се развива. Приселилите се хора ги удивило, че острова е нямало нито животни, нито птици, само буйна растителност и странни кафяви камъни. Трудно е да се повярва, но първите хора, които са живеели на острова, са разказвали за човекоподобни призрачни същества. Тези същества, по думите на туземците, са плашили хората, отличали са ги и знаете как приключва историята. Също така, те са чували странни звуци, които сякаш са идвали от дълбините на земята. Местните жители много са се страхували от тези същества. Старали са се да ги задобрят, но уви, нищо не се е променило. Някак си тези същества са искали да се запазят територията от външния свят. Разказва се, че през нощта започва нападение от някакви странни чудовищни същества. И най-странното е, че от жертвата не е оставало нито и следа. Неведнъж жителите са споделяли, че от време на време са виждали на бреговете на този дяволски остров се е появявала гъста мъгла и от нея са излизали някакви очертания на древен град. В него са се намирали много разрушени постройки и оцелели. От градът призрак се е появявал звук, който е бил характерен за траурна мелодия. По време на новолуние са се появявали страшни звуци, които човек няма как да ги изтърпи. Понякога те са продължавали с часове, а кой е издавал тези страшни звуци е било неизвестно. Може би най-страшното е, че не веднъж са се случвали мистериозни явления, преследващи жителите на селото всяка нощ. Много от тях са виждали причудливи същества, които са напомняли на човешки силуети. Всеки човек, който е виждал
срещал подобни явления, е бил в ступор. Човекът може да лежи, сякаш той е в кома и без сили за движение. След такъв случай всеки се надявал за нещастен случай. Човекът е можел да почини, да получи травма или да се рани на съвсем безвредно място, да получи някакво заразяване от прореза, да потъне на съвсем плитко място на езерото. След видяното и чутото от съселените им, останалите аборигени от племето не са желаяли да посещават и да приближават този загадъчен остров. Някои бременни жени, които са виждали или слушали нещо от острова, след раждането, децата им веднага са почивали. През 1935 година в този район са се провеждали научни изследвания на английската експедиция под ръководството на Вивиана Фуша и двама учени – Мартин Шефлис и Бил Дайсън. Те са се отправили на остров Енвайтенет. За удачното пристигане те са сигнализирали с фенер. Всяка вечер те са подавали светлинни сигнали на своите колеги, които са останали на брега. Но след 5 дни сигналите са се прекратили. Станало е ясно, че се е случило нещо страшно на острова. След няколко дни са дошли спасители и не са успели да открият никакви следи от учените. Фуш е разпоредил да се изпрати самолет, който да наблюдава острова от високо, но и това не е дал резултат. Тогава англичаните са събрали около 200 местни жители, за да могат заедно да пречистят острова. Аборигените не са искали да стъпват на проклетият остров, но са им обещали голямо възнаграждение, ако успеят да намерят поне някаква следа от учените. Буквално преобръщайки всеки камък на острова, нито най-малка следа за присъствието от хора не са успели да намерят. Но учените са изчезнали, не са успели да намерят нито най-малка следа от съпротивление или насилствена смърт. На острова не всичко е било толкова спокойно. В околността е имало изгорели дървета, остатки от храна, пораждало се е впечатление, че хората, живеещи там, във всеки момент са готови да излязат, но никой не е излизал. Те сякаш са се изпарили във въздуха. В процеса на търсене са забелязали странна находка. 100 метра от селото е бил забелязан кръг от изгорена трева. Сякаш някой е поставил горещ циган на земята. Гигантските размери на кръга са били ясно видни, което е позволило с точност да се измери неговия диаметър. Той е съставлявал 25 метра и повече никакви следи не са успели да намерят. Сякаш някак си хората са се изпарили или някой е успял да приключи с техният живот или да ги прогони. Мистичната трагедия на безвъзвратния остров е останал загадка и до ден днешен. Няколко години след изчезването на учените на острова са се заселили аборигените, решили да се скрият от своите врагове от племето Самбуру. Те са построили хижи, ловили са риби, понякога са пътували извън острова, за да видят своите роднини и за обмен на стоки. Но след известно време аборигените са престанали да се появяват на брега. Роднините са изпратили свои близки на острова, за да ги проверят. Само си представете, нито един човек не са успели да открият. Най-ужасно удивява това, че не са успели да намерят нито една следа от нападение или съпротивление, никакви следи за спешна евакуация, просто нищо. Неголямото население е изчезнало просто безследно, а хижите все още стоят на острова. Всички изобретения и стоки на аборигените са били непипнати, а дивите кози, които се разхождат по острова, не изчезват и са си все още там. Преди това мащабно изчезване през 18 век на островът също са изчезнали две експедиции с групи от Германия и Нидерландия. Те също са изчезнали безследно. За повече от половин век на безвъзвратният остров са изчезнали хиляди хора и са се появили много хипотези. Сега ще споделя с вас за най-разпространените такива. Хипотеза номер 1. Силният вятър. Счита се, че той именно е потопил флота на англичаните, когато те са тръгнали от острова. Хипотеза номер 2. След научната теория, причина за таинствената смърт от халюцинация може да бъде периодическото отделение на отровен вулканичен газ от цепнатините на земната повърхност. Тези токсични газове причиняват халюцинации. С други думи, те подлудяват хората. Причинявайки им неадекватно състояние, хората могат да тичат без цел и посока, втурвайки се във водите на езерото, където гъмжи от крокодили. Хипотеза номер 3. Туземците смятат, че смъртта на съселените им са дошли от зли и мистични същества. Те вярват, че злите сили са тези, които карат хората да изчезват. Хипотеза номер 4. Островът се явява аномално място, където се обитава от извънземни, които отличат хора.
Както виждате, има хиляди случаи на безследно изчезнали хора на острова, но до ден днешен все още не може да се обясни какво се случва на този дяволски остров и едва ли в близко време ще се намерят смели хора, за да го направят. В настоящият момент хората избягват да се доближават към острова, да не говорим за пренаселяване там. Само си представете, на острова все още се стоят дървените хижи, направени от аборигените. Нищо чудно, че никой не иска да си рискува живота и да се пренасели на място пълно с загадки и мистерии. Днес този остров се отнася към националният парк на South Island National Park. Това място се явява много интересно и загадъчно за изучаване на древните племена, флора и геоложките особености на острова, но никой не иска да ходи там, а местните жители се страхуват толкова много от това място, че даже не искат да се приближават към него. А към каква хипотеза се придържате вие, приятели? Какво е можело да се случи на острова, за да изчезнат хиляди хора? Споделете вашето мнение долу в коментарите. Бих се радвал. Надявам се, че съм оправдал очакванията ви. Ако по време на видеоклипа сте настръхнали, долу в коментарите може да споделите точно на коя част настръхнете. Също така, долу в коментарите споделете дали сте знаели това мистично място. Аз бях Айханин Фая. Ще се радвам от сърце и душа за един лайк, един коментар и едно споделение. И абониране с камбанка. И това беше всичко, приятели. Очаквайте съвсем скоро много нови интересни видеоклипове. Чао, приятели! И до скоро!